Красивите неща са неудобни, нали знаеш? Да, ужасна работа. Ние като жени постоянно сме подложени на това. За жалост, да. Здравей сега! Красиво, изящно, черно, секси, вдъхновение за много жени в България. Как се чувстваш тази вечер? Благодаря, добре се чувствам и за мен е чест да се събера с толкова много хора, както предния път беше много вълнуващо, много готино и нямам търпение и тази вечер. Кажи ми сега какви качества трябва да притежава една публична личност според теб? Ами, за мен трябва да притежава качества, от които да може да бъде пример за младите, най-вече да бъде интелигентен, умен, да бъде, може би най-вече от всичко, да е добър човек, ама да е добър в душата и в сърцето. Иначе си проличава. Веднага си проличава, ако си грозен отвътре, то всичко ти крещи, че е Грозен и навън. Да. Коя е любимата ти инфлуенсърка? О, Инфлуенсър. Бачорски. Те са много добри. Да, Бачорски са ми любими. Може би аз тях ги имам като някакъв пример и много се вдъхновявам от тях.